И така, здравейте хора, или по-скоро малки дечица, които гледат. Днес ще ви покажа какво представлява атласът. Ако се чудите всъщност какво е атлас, това е книга, в която има природно-географски и политически карти на държави, континенти, острови и общо взето някакви такива неща. Столиците на държави, големите градове, малките градове, граници. Какво ли няма просто. И днес ще покажа как можете да го използвате. Така, като отворим на моя атлас, ми излиза ето тази легенда. Легендата, ако можете да четете, примерно гледате надписа и срещу него какво пише. Вижте, примерно, ето това ми е надписа на... Не, това е картинката, по-скоро. Това ми е картинката и тук пише примерно река отстрани и това означава, че това според атласа означава река. На втората страница е съдържание. И просто там, ето, вижте съдържание. Какво е? Там пише, като в книгите, на коя страница се намира. Следващото нещо е ето тази природно-географска карта. Ето това се нарича природно-географска карта. На нея има океани, пустини, ето това е пустиня, като например планини. Планините са светло-кафяви, някакви такива, а пък където е много по-тъмно означава, че е по-високо. Зеленото е просто суша, равнина. Просто където няма нищо, нито планини, нито морета, нито пустини, нищо. Ето това беше природно-географска карта. След това имаме политическа карта. Това се нарича политическа карта. Държавите са в различни цветове и им пише имената. На по-малките държави не ѝ пише имената, ами някои номера, защото просто не могат да се съберат на картата имената в държавите, защото хората могат да си помислят, че като напишат България, а то нали, се вижда, че е много малка на картата, иначе си е голяма държава според мене. Айде средна държава да се каже, но това няма значение. Просто на картата е прекалено малка и не може да се напише името, защото примерно ако го напишат България, то все едно ще има 4 Българии, примерно някои от границата ни, примерно Сърбия, Македония, Румъния, река Дунав, Черно море, могат да си помислят, Гърция и Гърция и Турция. Така, и това са картите на атласа. Общо взето. Това са картите на атласа. А, между другото, забравих да ви кажа, където е бяло, означава, че просто е пълно с сняг. И сега, чакайте, да намерим знамената. Ето. Ето, това са знамена на другите държави. Като нашето знаме е бяло, зелено и червено, на другите държави е по-различно. Може да не е само няколко цветове, може да имам герба там или някакъв символ. Ето, вижте колко са шарени знамената на държавите. Даже аз преди си правих колекция от тях,
но някъде съм я изгубил и ще си правя нова. Следващото нещо в атласа е води и острови. Ето Европа, реки, ето като таблица. Ето това е острови. Влива се дължина километри, река и много интересни неща. Така има и за другите континенти реки. По същия начин са таблиците. И общо взето това представлява атласа малки дечица. Надявам се да сте ме разбрали. И още това беше всичко от мен за този видеоклип. А пък, ако искате още такива хубави видеа, да ви уча как да използвате атлас, говоря за малки дечица, пишете долу в коментарите. Да, за малките дечица говоря. Надявам се, че можете да пишете да, буквата Д и А. Мога да ви го покажа, но за съжаление просто сега нямам лист. Но вие може да не разберете от коментари, така че някой родител да погледне и да каже на детенцето си как да напише коментар, ако желае. Или пък просто родителят да напише дали иска да правя такива видеа за малкото му детенце, да се развива мозъкът, да се научава на нови неща. Нямам никакъв проблем. И да. Чао!